Откакто последно се чухме в миналоседмичния аудионюзлетър, стигнах до Пловдив, Пазарджик, Разград, Варна, Стара Загора, Кърджали, Враца и една отбивка до Велико Търново по средата. И като се върнах и най-сетне седнах за малко в махала, видях, че сме получили няколко бройки от ново издание на стиховете на Малина Томова. Малина, или Леля Малина в моя случай, беше много близка приятелка с майка ми. Държах книжката, зачитах отляво, зачитах отдясно и си замислих, че всъщност само съм се разминавал с Леля Малина. Имам спомен от апартамента на Иван Цанев и Леля Малина на 5 кюшета, съвсем връз един от ъглите, съвсем върху колите, както и от още две неща. Силуетът и топлината й. И там се изчерпат спомените ми абсолютно никаква конкретика. И сега по време на обиколката, за която ви разказах по-рано, снимахме родители с децата им. Разбира се, всички бяха мили по някакъв начин, но една от двойките във Варна, баща и 10 годишното му момче, имаха толкова ярък силует и излъчваха такава топлина, че имах чувството, че ги познавам. И в двата случая, и с Леля Малина, и с момчето и татко му, имах нужда от още. Имах нужда от съществителни, от глаголи, от настроенията им, от това какво наричат разхвърлено, какво подредено, от това могат ли да завият кружка, обичат ли да закусват, лесно ли помнят глупости, в кой джоб държат ключовете си. От конкретика. 30 000 от Малина Томова. Казах на застаряващото момиче: имаш хубава кожа, опната като гривна. То реши, че го обвинявам в егоизъм и безплодие. За миг съжалих, че не съм глухоняма. Изплюх камъчето на несъвършения си живот пред една стара доброжелателка, а исках да преподавам в университета. Като в игра на развален телефон, тя разпространи, че варя прекрасен липов чай и че просто умирам за гости. Лошо ми е, изохках в лекарския кабинет, подпряла с ръка рахитичните стъпчици на сърцето. Ако повръщате, туалетната е в коридора, в дъното, вляво, после направо. Помолих за домашен отпуск по болест. Ама че настроение, възмутиха се от службата. Претъпканият тролей ми приличаше на родилен дом, но вече не бях много сигурна в сравненията. Прибрах се при децата си и още от вратата запитах строго: коя съм аз? Очаквайки да чуя Астрид Линдрен или Венеция. Мама, отвърнаха ми плахо. Слава Богу, си рекох, за сега са нормални. И се слякох до стената, откъдето ме прегърнаха 30 000 отпечатъка от мръсни ръчички. Странно нещо сме хората. Можем да се влюбим в силует, но като че ли можем да обичаме само когато знаем повече. Преселница на Малина Томова под редакторството на Иван Цанев е точно под стълбата в махала, 4-то заглавие от стената надясно.